Убиват и мен е споко. Давай. Як си? Добре беше, браво. Ако беше държал още малко, ще ме биеш. Верно Път да се откажа. О. Айде една дясна. Добре. Дай. Не мога да вече. Това беше добро, между другото. Така обаче съм по-добър, като се стегна тук и като повече като бутам, а не като дърпам. Отпусти малко ми почини ръката. Трябва да ходя да купа железарията катарами. А да го покажеш на Крис? Че му го покажа. Да те пих. Бей, човече, аз като видях Крис и буцата, имало клипче.